Какво става YouTube? Добре сте дошли на първото ми YouTube видео. И това няма да е типичното кринч. Здравейте, аз съм Ростислав Карашки, работя еди си кво, уча еди си кво. По-скоро си представям първото видео да бъде защо правя този канал, каква ми е целта с него, а пък вече другите детайли ще ги разкажем в бъдещи видеа. Преди всичко създавам този YouTube канал като един мой онлайн дневник, защото виждам как видеа, които съм снимал преди 2-3 години, YouTube или нещо в камерата ми, как са фрагменти от личността, която съм бил, или с някакъв снапшот от един момент, който аз не го помня, обаче като го има запечатано на видео е много по-истинско. Виждам хора около мен, които създават съдържание, и виждам как, гледайки стари видеа, в които аз присъствам или като цяло техни, виждам как хората могат да видят личността, която са били в този момент, да се умеят да видят тази разлика между преди и сега. Просто много ми харесва идеята да запечатвам личността, която съм бил, и да мога да виждам как се развивам. И спомени. Искам да си създам като една библиотека на яки спомени, на яки моменти, ха моменти или просто готини спомени. Последна, но също важна част от причината, поради която правя този YouTube канал, това е начин да се държа отговорен, за така публично да заявявам какво ще направя и да мога да имам някаква отговорност, така по-публична, да следвам това, което съм си казал, че ще направя. И голяма част от процеса това да срещнеш страха от неодобрение на хората, да излезеш пред камера, да се чувстваш дискомфортно, да се чувстваш неловко, да съдиш себе си, възможността да изложиш себе си. Много ми харесва този дискомфорт. И тъй като през годините, особено последните две, някак си в толкова много ситуации се поставих в дискомфорт и видях колко много расте като човек и колко много има реално зад тази зона на комфорт, викам, първото видео трябва да е силно. И толкова силно, че даже си забрай хавлията. Така че днес ще се избършим с един пуловер. По принцип това не е ново за мен. През последните две години правя Wim Hof метод. Имам вана на тераста, в която влизам почти всеки ден. И едно от основните неща, сега ще видим как ще говоря. Едно от основните неща в този канал, искам да са моменти, в които аз чувствам, чупи се леда, в които чувствам дискомфорт, и искам да го запечатвам това нещо, защото смятам, че ще са уникални спомени. Уникални спомени. Уникални спомени. Това не знам дали е най-хигиеничното. Хайде ще поостанем малко. Това с дискомфорта е много вдъхновено от едни мои любими ютубъри, естиари. Ако не ги знаете, отидете да им гледате видеята, защото са брутални. Сега потушавайки се с този пуловер, ще отида в колата и ще ви разкажа какво съдържание мисля да правя и като цяло и със следващите стъпки. Изобщо няма да се правя на мъж, направо умрях от студ. От към съдържание, не искам да влизам в някакви рамки, със сигурност съм изключително далеч от стереотипното влогърство. Здравейте хора, тук обядваме с пиленцето. Не по такъв начин, по-скоро има някакви видеа, които ще заснемат някакви мои преживявания. Примерно след месец заминавам за Непал с еднопосочен билет. Там ще бъда в манастир на 10 дни мълчание и там различни други практики. После един приятел от Индия, Роската. Поздрави! С Роската ще останем в Непал, после ще ходим в Тибет, Бали, така че тези неща ще ги заснема, живот и здраве. Имам някакви желания за подкаст и така нататък. Така, айде. 1, 2, 3. Проба. Yes. Прям, не знам, брат.
Така, телепортираме се няколко дни по-късно и да ви обясня къде се намираме. В момента сме в апартамент ми, който го ремонтирам и снимам това видео в бъдещето ми подкаст студио / офис. И мисля, че е перфектно място да завърша първото си YouTube видео, като искам да направя такъв full circle от първото ми YouTube видео до живот и здраве хилядното. Последно супер набързо ще разкажа защо поредицата ще се казва 365 дни следвам интуицията си, като това вече ще го разгледаме малко по в детайл в някое друго видео. Но през последните 3 години съм бил изключително фокусиран, даже 5, в работа, университет, какво трябва. И потисках какво искам. И преди няколко месеца бях в Барселона с Роската. Тъй като работя онлайн, уча онлайн, вече не зависи от никой под никаква форма. Бяхме за 2 седмици в Барселона и някак се потопихме в културата, в това дигиталното номадство, в това да под никаква форма да не си обвързан с нищо, нито географски, нито по никакъв начин, просто виша свобода. И това чувство не го бях изпитвал доста време, тъй като през последните години съм бил много в продуктивността, едната крайност. През последните няколко месеца пък пуснах всичко след бърнаут, тотално живея живота, наслаждавам му се и за да можем да намерим баланса, винаги трябва да минем и през двете крайности, за да разберем къде е златната среда. И бидейки в двете крайности през последните години, сега усещам и знам къде е златната среда за мен. И е именно това чувство на висша свобода. И кое истински така ме кара да съм уникален живот, много вълнуващо, много искам да го правя това, много ме вълнува. Подобни неща са Непал, още няколко неща, за които ще разкажа в други видеа. И просто си казах 365 дни искам да преживея възможно най-освобождаващите, най-разширяващите, най-страшните, всичко, което ме изкарва изцяло от това, което е познато, да го преживея. И в Барселона, осъзнавайки го това на много дълбоко ниво, си казах, че бих искал и да го споделя с хората. Бих искал да го запазя като спомен, да си го имам и да го споделя. И затова тази поредица ще се казва 365 дни следвам интуицията, защото 365 дни аз ще следвам едно вълнение, което в ежедневието си, когато сме заровени в to-do list или в еднообразието, много рядко успяваме да го усетим. Това си казах, ако не сега, кога? И затова искам и да го споделя. Следната част не знам дали се получи, защото съм много изморен, дано не съм бил много бъгнат, но благодаря, че отделихте от времето си да гледате това видео и много се надявам заедно да споделим тези 365 дни и да след една година да се върна тук на същото място, на същия стол, в различен апартамент и да направим един rewind на цялата година и искам просто това да е най-яката и знам, че това ще е най-яката година в живота ми. Приятен ден, хубава вечер и до следващото видео. Благодаря ви!